честито отново с наградата. По-специална ли е, по-скъпа ли е и така удовлетворени ли е, че продължаваш с формата, която показваш и си номер едно в България? Благодаря. Благодаря на вас, всички, които сте гласували, журналистите. Аз казах и горе, че вие реално погледнато сте компаса, който ние гледаме и сравняваме дали върви в правилната посока. Вие ни оценявате в анкетите и така нататък. Всяка награда е специална. Аз мисля, че и миналата година казах, че всяка една такава награда ти дава така повече мотивация и да работиш повече и да се развиваш. Радвам се, че през изминалата година съм затвърдил добрата си форма и така имах някакви малки 1-2 месеца, които не бях добра форма, но радвам се, че бързо го възстанових това нещо. И наистина съм изключително горд, че я печеля за втора поредна година, иначе за трети път. Виждаме все повече млади момчета. Това означава ли, че конкуренцията през следващите години ще бъде все по-силна за този приз? Наистина пожелавам ви на вас да бъде много трудно да решавате кой, нали, за кой да гласувате. Това значи, че ще има повече таланти, повече футболисти, които се представят много добре и в България, и в чужбина. И ще бъде по-трудно и за вас. Това значи, че и за националния отбор ще бъде по-добре. Ти каза каква е голямата ви мечта за тази година с националния отбор. Имате ли вече с твоите съотборници така и вярата и самочувствието с последните добри резултати, че може да я постигнете? Разбира се, щом съм казал, значи я вярвам. Ако няма един футболист, ако няма мечти, то защо играе като цял футбол? Нали, всички имаме мечти, всички си го говорим това нещо. Виждате подмладяване в националния отбор, млади момчета, които искат да се изявяват и да затвърждават техните, да бъдат титуляри в националния отбор. Ние, по-опитните, които сме, ще им помагаме, ще даваме всичко от себе си. Аз винаги съм казал, че националната фанелка е тежест, така че всеки един трябва да се отнася по голяма отговорност, ако искаме да постигнем нещо. Днес имаше доста и твои съотборници сред номинираните, също така и други награди взехте. Добре ли се чувстваш в Лудогорец и така смяташ ли да продължиш и в тази посока? Със сигурност две поредни години ставаш футболист номера на България с екипа на Лудогорец. Ами, щом съм в Лудогорец, значи се чувствам добре. Изключително голямо уважение ми показа клуба. Всички знаете каква ситуация бях. И щом съм в Лудогорец тези две години, иначе се чувствам добре и съм щастлив. Всички знаем, че ние като футболисти мечтите са ни големи. Оставам до лятото. После ще видим, нали, накъде, как ще станат нещата, нали, как ще се развият нещата. Искам отново трансфер, разбира се. Нали, мисля, че отново ми е време да излезна в чужбина. И този път се надявам, нали, да станат по по-добрия начин, да се развият нещата за мене. И това е, но като цяло Лудогорец ми е дал много тези две години и съм много щастлив до момента в Лудогорец и ще бъда, нали, до лятото. Също с две награди за теб тази вечер. Какво те мотивира, освен тези награди? Те ми дават мотивация да показвам на какво съм способен да се развивам и да градиме, нали, като индивидуални качества, така и да градиме и с отбора, защото всички знаете, че тези награди не мога да спечелиш сам. А тези награди биха ли дигнали трансферната цена, съответно, все пак е голямо признание? Ми не знам, не съм менеджер. Не мога да кажа, това мога да питате някой менеджер или някой клуб, не знам.